Здравейте, завършвам се с нова част на моята серия от конспиративни теории. Знам, че аз съм фен на тези видеа, знам, че вие сте фен на тези видеа, така че преди да започна, може да паузирате видеото, да си вземете чаша чай, кафе, уиски и да се насладите на интересните неща, които ще ви кажа. Първата теория, която днес ще разгледаме, е свързана с това, че лекарствата не са предназначени за да ни лекуват, а напротив, да ни разболяват. Към какво се стремят индустриите с големи печалби? Огромни печалби. Сега, тук няма как да не спомена, че има лекарства, които са животоподдържащи, има лекарства, благодарение на които хората живеят, така че нека не говорим за всички лекарства, но цялостно погледнато, ако една индустрия изкарва пари, тя определено ще се стреми към изкарване на повече пари. Как изкарва пари фармацевтичната индустрия? Ами, благодарение на болестите на хората, на техните неразположения, повечето от нас имат баби и дядовци. И поне, айде ще говоря за моите, няма да говоря за останалите, знам как те са толкова зависими към лекарствата, които приемат и как заради едно лекарство са започнали да приемат второ лекарство и как заради това второ лекарство са им се отключили други проблеми, които ги карат да приемат три лекарства и става един такъв порочен кръг, в който буквално моите баба и дядо не могат да живеят без да пият лекарство. И ако преди са пили две лекарства, в момента пият шепа лекарства за закуска и шепа лекарства за вечеря. И защо това се получава? Ами защото често лекарствата не могат да излекуват истинския проблем. Те помагат за облегчаване на симптомите, но не стигат до първоизточника на болестта и не я лекуват. В същото време са тежки за човешкия организъм и имат своето негативно действие върху него, което означава, че го увреждат. И за мен това е толкова гениално, защото хората си мислят, че имат нужда от някакви лекарства. Купуват ги. Много често тези лекарства помагат, така че няма да говоря срещу всички лекарствени компании, но много често лекарствата не помагат. Напротив, отключват още повече болести и в един момент не знаеш откъде ти е дошло и си толкова зависим от тази индустрия, че постоянно финансираш и тя печели милиарди от нашите болести. Кевин Трюда, който пише книгата Естествени лекове, които те не искат ти да знаеш, споменава, че има много информация, медицинска информация, която се държи скрита от хората. Защо? Ами според него има определени групи хора, които не искат останалите да знаят, че лекове за сериозни болести съществуват. И тъй като хората искат да живеят, са готови да направят каквото и да дадат колкото трябва пари, само и само за да продължат да живеят. И ако тези болести официално се лекуват и хората с много по-малко средства и с много по-малко сили успяват да бъдат здрави, то тогава няма да има толкова високи печалби. И затова лековете за определени болести се крият в тайна, за да може да се изкарват повече пари, което е ужасно, но на мен пък ми се струва доста нормално за света, в който живеем. Ще ми е интересно да чуя какво мислите вие за тази теория. А сега ще премина към втората, която е свързана с насинени очи. И звучи абсурдно. Реално, дори когато открих тази теория, си казах, ама това сериозно ли е в момента и в същото време е толкова странно всичко около нея, че ме кара да вярвам, че наистина има нещо зад насинените очи. Сега ще ви обясня за какво точно говоря. Според някои конспиративни теорици, има тясна връзка между известните личности, синьото око и сатанинските ритуали. Стотици известни личности са снимани през последните години с насинено ляво око. И естествено, злополуки могат да се случат, но кажете ми, как обяснявате броят на известни личности с насинено ляво око? И колко често вие сте се насинявали окото, аз единствено веднъж бях малка и паднах върху радиатор и окото ми стана синьо, но колко пъти вие сте се насинявали окото, колко пъти сте виждали ваши близки да се насиняват окото, това не е нещо, което се случва постоянно. А снимките на известни личности с сини очи, насинени очи, е странен, просто е странно, надминава възприятията ми за нормално. Сред хората с насинени очи са Джордж Буш, папата, принц Филип и принц Андрю. Не знам какво правят тези големи възрастни мъже с насинени очи, но аз не мисля, че е толкова лесно да се насиниш окото. Писателката Шери Шринър, която пише интервю с Дяволът, дава интересна гледна точка за синьото око и споменава как то се получава в процес на ритуал, сатанински ритуал. На английски се казва soul scalping,
душевно скалпиране, може би. Не знам дали на български звучи адекватно, но да. Ритуалът е свързан с душевното скалпиране, което аз лично не знам какво се изразява, но знам, че е свързано с ритуали, с диаболизъм и с конспирация. През 2013 година принц Филип е забелязан с синьо око, а говорителят на Бъкингамския дворец казва, че той просто се е събудил така, което естествено се случва всеки ден. А през 2017 година принц Андрю е видян с отново насенено ляво око и след като журналистите искат информация за инцидента или за това как се е случило, Бъкингамския дворец се явява, че няма да коментира случая и темата е приключена. Въпросът ми е, защо е винаги лявото око? Защо толкова често известни личности биват видяни с насенено ляво око? И защо винаги се случва на държавни глави, на папата, на актьори и актриси, които са утвърдени във времето? Следващата теория е интересна, нека кажем, и е свързана с Мелания Тръмп. Конспиративната теория за Мелания Тръмп гласи, че първата дама на САЩ, всъщност, е заменена от войник или дори робот, защото или истинската Мелания е мъртва, или просто стои далеч от публичния живот и се укрива някъде. Поддръжници на теорията вярват, че има разлики в лицето на Мелания, пропорциите на тялото и дори в начина, по който Тръмп се обръща към нея. Защо обаче Мелания би могла да бъде заменена? Каква е черната тъмна тайна, която не стига до нас? Първата дама на САЩ често изглежда тъжна, незаинтересована от случващото и се и е леко объркана на публични места. Неведнъж е отблъсквала мъжа си пред някои журналисти, неведнъж се е държала студено с него, неведнъж е показвала дори неприязъм към него, в който може би се сметнало от някои хора за вредно за политическия живот на Тръмп, тъй като той има страхотно резюме и страхотна репутация, но да, когато и жена ти очевидно не може да те понася, може би наистина има нещо сбъркано в теб, така че някои хора може би биха решили, че тя не е добра компания за президентът на Американските щати и тези хора, които поддържат имиджа на Тръмп, биха желали тя да бъде отстранена. Има логика. Медиите, разбира се, обявяват теорията за фалшива, което нищо не означава. А през май 2018 година, когато Мелания претърпява лека операция, нейното отсъствие не се коментира от Белия дом. Когато Тръмп бил попитан за нея от журналисти, той казва, че тя ги наблюдава от прозореца и посочва към прозорец, който очевидно бил празен. Прозорецът бил празен и по-рано, бил празен и по-късно през същия ден, така че никой не разбрал той за какво говори, но да, това естествено не е доказателство, че нещо се е случило с Мелания, просто е странна информация, която реших да споделя, но може би фактът, че има някакви изменения в Мелания се държи на много други неща, може да е преминала през някакви пластични интервенции, може да е отслабнала или пък да е качила килограми, може да се състарила от тежкият начин на живот, т.е. да живееш такъв мъж, сигурно ужасно, те едва ли дори се виждат, ама все пак. Да, така че предположения има много, но реших да споделя тази теория с вас, тъй като ако се замислим реално, не би било трудно да замените Мелания с някого, тя и без това не говори много, винаги носи очила или почти винаги носи очила, дрехите са малко по-широки и не говори, пак казвам, много. Така че, ако някой иска да замени първата дама на САЩ, то това не би било трудно. Не знам колко пъти светлината в това видео се промени, но няма значение. Стигаме до последната и най-страшната, притеснителна за мен теория. В началото на пандемията тази година Google разблокира информация за ключовите думи адренохром, Pizzagate и Pedogate. За Pizzagate съм споменавала в видеото ми за Justin Bieber, но сега ще говорим по-скоро за адренохром, макар че то е свързано. Ще започна с споменаването на страшна статистика. В САЩ всяка година изчезват близо 420 000 деца. 420 000 деца изчезват безследно всяка година. Не знам дали си давате сметка колко огромен е този брой, но това са страшно много изчезнали деца. Защо толкова много деца изчезват всяка година? Ами защото се смята, че се търгува с тях по целия свят и че хората от елита ги използват
за лични цели, за собствено удоволствие, за удължаване на живота, дори колкото и абсурдно да звучи. Смята се, че адренохромът, който се приема като дрога, бива извлечен от малки деца, преминали през много стрес, страх и мъчения, за да могат да отделят достатъчно голямо количество, което би задоволило приемникът. Плашейки малките деца до смърт, се извлича епинефрин от епифизата, защото се смята, че по време на употребата на адренохром потребителите изпитват силно чувство на еуфория и че адренохромът има подмлатяващи свойства и удължаващи живота способности. И няма много информация все още за адренохром, тъй като е дума, която тепърва излезе, но има филм с Джонни Деп от 1998 година, в който той приема наркотик, адренохром, в розова стая, като розовото е цвета на адренохрома, след като бъде окислен. Докато той приема наркотика по телефона, се обажда жена, която се казва Луси, която напомня на Луцифер. Така че сцената, в която той приема наркотика, е доста плашеща за мен, тъй като в момента, в който той капва няколко капчици върху езика си, започва да се държи като гущер. Това е филм, излязъл през 1998 година, тогава изобщо не се е говорил за това, но далеч не означава, че адренохромът не е бил използван като наркотик. Напротив, случва се от много години и е много притеснително и отвратително, ако питате мен. Естествено, не мога да говоря за това нещо като за факти, но има много голяма връзка между Pizzagate скандала, трафикът на малки деца и адренохромът. Поне за мен има страшно много логика всичко това да е свързано. Има сведения за това, че тази дрога е била извлечена още от древността, като започнем от древен Египет и стигнем до майите, ацтеките и изобщо всички ритуали, в които са се принасяли деца в жертвоприношение и се е пиела тяхната кръв. Отделно граф Дракула, Ержебет, кой друг е известен с това, че пие кръв и остава млад. Не се сещам в момента, но има хора, за които се носят легенди, че са пили кръв от девици или от млади момичета и момчета, за да продължат да живеят по-дълго и да останат вечно млади. Така че, ако се раздроби малко по-надълбоко, може да открием интересна информация и плашеща информация. Аз не искам това да го приемам за вярно, макар че отново казвам, виждам доста логика в всичко. Но, да, това, което исках да ви споделя, надявам се, че видеото този път ви е харесало. Коя от теориите ви се стори най-достоверна и коя ви се стори най-абсурдна? И има ли теории, които искате да коментирам в следващите ми видеа, защото такива определено ще има? Ще се радвам да ми кажете всичко това в коментарите. Сега ви пожелавам приятна вечер или приятен ден и ще се видим в следващото ми видео.